точно в 10 часа на площад 20 юли с издигане на българското знаме под звуците на националния химн започна официалното честване на 143-та годишнина от освобождението на страната ни от османско владичество. Има дати в нашата история, които ни правят горди. Дати, свързани с саможертвата и героизма за свободата на отечеството, каза в словото си заместник кметът Антон Минев. На 3 март, преди 143 години, беше подписан Сан-Стефанския мирен договор като завършек на руско-турската освободителна война. Преди 143 години ние получихме правото на свобода, правото да имаме собствена държава, да имаме символи на тази държава, като знамето и герба, като нашата армия. По този начин България възкръсна от пепелищата на петвековното робство. За да дойде този ден, 3 март, хиляди народни синове и дъщери на майка България взидаха кръвта и костите си, за да бъде постигната тази свобода. Днес ние прекланяме своите чела и коленичим пред подвига и саможертвата на хилядите знайни и незнайни българи, които подготвиха и осъществиха освобождението на България. На всички тези руски войни, заедно с българските опълченци, които оставиха костите си по бойните полета на тази последна в историята руско-турска война. Тази дата и тази свобода не беше за нас, българите, исторически дар, както смятат мнозина. За да стигнем до тази свобода, началото беше поставено от хелендарският монах Паисий, който в своята история славяно-българска постави основните насоки за бъдещото свободно развитие на българите. Първата задача, която той формулира пред българския народ, беше свързана с изграждането на духовна свобода чрез просвещение. За по-малко от половин век ние, българите, успяхме да създадем близо 1500 училища в една чужда империя. По този начин идеите на европейския ренесанс и просвещение проникнаха в съзнанието на всеки един българин. Втората задача, която той формулира, беше свързана с свобода религиозна. Нашите оформящи се първенци в периода на българското възраждане започнаха борба за независима българска църква и осъществиха създаването на българската екзархия, която се превърна в първата международно призната институция на българите в Османската империя. Всички тези проявления на духовното израстване на българския народ доведе до създаването на поколения българи, които започнаха да осъществяват идеята за политическа свобода. Началото беше поставено от Георги Раковски, който стана бащата на българските апостоли, създател и организатор на организираното национално революционно движение. Любен Каравелов, който оглави Българският революционен централен комитет, най-висшата форма на проявление на политическа организация на българите в периода на робството. И разбира се,
нашият най-велик съгражданин, апостолът на българската свобода Васил Левски, който, осмисляйки опита от революционните движения не само в България, но и в тогавашна Европа, успя да създаде вътрешната революционна организация. Стотиците революционни комитети и хилядите българи, които се подготвиха за бъдещата въоръжена борба. Венец, на която стана Априлското въстание от 1876 година, в което просияха имената на десетки българи, които оставиха името си в пантеона на българската слава. На Георги Бенковски и Христо Ботев, които успяха да популяризират чрез своята дейност зверствата от османската власт над българите по време на Априлското въстание. И по този начин предизвикаха международната общественост в Европа да надигне глас в защита на българския народ. Именно тази международна обстановка, която беше създадена в края на 1876 година, принуди Русия, една от великите сили в тогавашна Европа, да предприеме действия за защита на българския народ и за осъществяването на неговите изконни стремежи към свобода. Руско-турската война от 1877-78 година доведе до разрешаването, макар и частично, на въпроса за българската свобода. В тази война руските войни рамо до рамо с българските опълченци показаха чудеса от героизъм в боевете при Плевен, при Шипка, Шейново, Стара Загора, при зимното преминаване на Стара планина и със своите действия доведаха до разгрома на Османската империя. На 3 март 1878 година беше подписан Сан-Стефанския мирен договор, който, макар и предварителен, доведе до края на военните действия и сформирането, началото на съществуването на съвременната българска държава. Този договор предвиждал създаването на автономно княжество България с българско правителство и народна войска. Според този договор бъдещата българска държава трябвало да обхваща почти всички територии, в които мнозинството от населението е българско, а именно Мизия, Тракия и Македония. По този начин, с решенията на Сан-Стефанския договор, се поставят основите на съвременната българска държава. И макар той да остава като един неосъществен идеал за всички поколения българи след това, той е един символ на единение на българския народ. За осъществяването на този идеал хиляди българи оставиха костите си по бойните полета на войните за национално обединение. По време на Сръбско-българската война, двете балкански и двете световни войни. Днес ние се прекланяме пред подвига и саможертвата на руските войни, на българските опълченци, на всички загинали за свободата на България. Днес ние трябва в своите сърца и в своите души да пазим техния спомен и техния завет. Да бъдем единни, за да можем да устоим на превратностите на съвременната епоха. Честит национален празник!
На церемонията присъстваха ръководството на общината, народни представители, общински съветници, военнослужащи от 61-ва Стрямска механизирана бригада и много граждани. В знак на признателност пред подвига на загиналите войни бяха поднесени венци и цветя на паметника на генерал Павел Кърцов. В празничната програма по повод 3 март се включиха възпитаници на Средно училище Христо Проданов, Средно училище Васил Левски, вокална група Карло Войс при военния клуб и детска фолклорна формация Розова долина при Карловското читалище. Мовно въздухът разпра, върхът отговори с други вик ура. И снов тъжкор шуми, камъни и дърве, дружините наши, плюс куплискани с кърве, пушката отблъскват, без сигнал, без ред, всякой гледа да върви напред. И гърди геройски на смъртта изложи, и един враг повече мъртъв да положи. Пушкалата екнат, турците реват, насипи налитат и падат и мрът, идат като тигри, бягат като овци и пак се завръщат, българи орловци, като лъвове тичат по страшни редут, не сещат ни жега, ни жажда, ни труд. Штурмът е отчаян, упорът е лют, 3 дни вече се бият, но помощ не иде, от никъде взорът надежда не види и братските орли не хвърчат към тях нищо. Те ще паднат, но честно, без страх. Качъпа спартанци под сканта на Ксеркса. Телазите идат, всички на Штрекса. Последният напън вече е настал. Тогава Столетов, нашия генерал. Ревна гороломно, млади опълченци, венчайте България, славрови венци. На вашата сила царът повери. Прохода войната и себе дори. При те силни думи, дружините наши очакват геройски душманските орди, песни и шумещи. О, геройски час! Вълните намират канарито газ. Патроните липсват, но волите траят. Штикът се пречупва, но гърдите остаят. И сладката радост до крак да измрът пред цяла вселена на то славен ръд. С една смърт юнашка и с една победа. Балк.
България цяла сега нас и гледа. Тоя връг висок е, тя ще ни съзре. Ако би бегали, да мрем по-добре. Няма вече оръже, има хикатомба. Всяко дърво мече, всяко и камък бомба. Всяко нещо удар, всяко душа плам. Камъни и дърве изчезнаха там. Гръбайте телата, някой се изкряска. И трупове мъртви фръкнаха завчас. Кът демони черни на черни рояк. Като разтрупулят, като живи пак. И турците тръпнат друг път, кът не видели. Ведно да се бият, живи умрели. И въздуха цепят с демонски вик. Боят се обръща на смърт и на щик. И днес си още Балкана, щом буря захваща. Спомням си този ден, буен шуми и препраща. Славата му дивна от някой ек. От урва на урва и от век на век.